Здравейте, приятели! Продължаваме разказа за тракийката Родопа, нейните синове и нейната кръвна генеалогична линия. Приемайки Манетон за безусловен авторитет, ние откриваме зашеметяващ политически феномен. Възкачването на светла владетелка с тракийски корен начело на най-могъщата теокрация в античният свят. Това събитие води до появата на силна тракийска династична линия на бреговете на Нил. Нейните наследници съчетават в кръвта си свещената мистика на тракийския турфизъм и божественото право на египетските фараони. Краят на Старото царство е период на огромни сътресения и разпад. Първи преходен период започнал около 2380 година преди новата ера. Тук бих казал следното, че наистина след края на Пета династия започва един така нареченият културен отпадък, но аз по-скоро бих го свързал с отпадък в религиозната духовна същност на египетския народ. Защо? Защото след възникването на бог Озирис имаме един процес на постепенно заличаване и забравяне на старите богове и подмяната им с един бог. Или самата религиозна идеология на озирианството е форма на монотеизъм, като тук имаме извеждане на една тракийска света троица с Озирис, Изида и Хор. Не знам дали може да си представите, без значение дали говорим за християнство или мюсюлманство, как идва една власт и тази власт решава да премахне християнството или исляма в определена територия, като наложи, примерно, вярата в Али Баба и 40-те разбойника. Примерът е леко хумористичен, разбира се. Значи, това е отнемане на духовната същност на народа, вярата в много богове, свързани с бог Тах и всички богове от древния пантеон на Египет. Те трябва да бъдат забравени, като постепенно започва процес на налагане на новият бог Озирис. Именно този процес на духовна безпътица, бих казал, и налагане на новата озирианска идеология създава едни, може би около порядъка на около 200-300 години, невъобразим хаос в Египет като цяло. Въпреки всичко, в времето упоритостта и постоянството успяват да наложат трайно озирианската идеология и може би тази света троица, повтарям, тракийска света троица на Озирис, Изида и Хор и до ден днешен остават като едни от най-популярните богове в старата история на света. Но да продължим. Генетичният и културен отпечатък, оставен от децата на Родопа Меджиду, фактически оказват силно влияние върху последвалата седма египетска династия. Това обяснява защо по-късно египетския фолклор обоготворява и превръща в паметта за нея кралица Родопа в приказка за златният сандал, грабнат от сокола Хор и отнесен при царя. Там се разказва за брак, история, останало световното наследство като основа на приказката за Пепеляшка. Тук, разбира се, ще поясня, че приказката за Пепеляшка е един съвременен, преработен вариант, именно тази древна българска приказка и част от реалният български фолклор. Фактически първообразът на Пепеляшка е кралицата Родопа, която е стояла край брега, един сокол Хор минал, откраднал един сандал, сграбчил го в своите ногти и в своя полет го изпуснал в скута на фараона. Фараона се възхищава от изяществото на сандала и казва така: искам собственичката на сандала да бъде намерена и доведена при мен. Разбира се, намират тази девойка, тя се оказва чудна красавица и в момента, когато фараонът я вижда, той се влюбва в нея, жени се за нея и тя става царица на Египет. Така, следователно, когато четем данайските хроники, така наречените гръцки хроники,
Ние трябва да виждаме отвъд думите и да се доверяваме само на източници, подобни на Манетон, които не страдат от бясната данайска ревност към траките. Зад опитите на Херодот да подмлади и омаловажи Родопа се крие безсилието на Елада да приеме, че траките са имали свои представители по върховете на световната власт и са основали своя династичен Египет, хилядолетия преди възхода на Атина. Като разбира се, ние създаваме и тази Атина, която светът познава. Това са територии, населявани от част от тракийските племена, основно пелазги, спартанци и други. Благодарение на Манетон, тракийският разказ най-после получава своята историческа плът. Образът на царица Родопа едновременно като митична съпруга на Хемус и реална съпруга на Снофру, бог Озирис, превърнала се в свещена планина и като реалната историческа строителка на пирамиди в Египет е символ на непреходността и най-древната ни история от тракийската низина до бреговете на Нил. Даже има исторически податки, че река Марица е била плавателна и са съществували флотилии, които са пътували от нашия град Пловдив, където правят тези записи, чак са навлизали в устието и в поречието на Нил. Този културен обмен е бил изключително сериозен и изключително засилен по това време. Сега ще ви запозная с версията на Страбон за Родопа. Това са така наречените данайци, които измислят, пренаписват, заличават, прехвърлят цели столетия и хилядолетия, за да могат да омаловажат нашата българска следа в световната история. Версията на старогръцки писател Страбон за Родопа. Моля, слушайте внимателно. Според нея тя е тракийка, до тук много добре, и първо е била робиня и слугиня на богато семейство в древна Елада. След това става собственост на Ксантес в Египет. Там тя е хетера на господаря си. Един търговец на вино от остров Лесбос на име Караксус се влюбил отчаяно в красивата Родопа и е откупил от робство за голяма сума пари. Тя продължила да живее в Египет и след освобождението си. Египтяните допълват версията, като разказват, че един път, когато Родопа се къпила, орел грабна нейният сандал, птицата отнесла сандала в Мемфис, където фараон Амазис правораздавал на открито и го пуснала в скута му. Както казахме, фараонът очарован, нарежда, издирват я и откриват я в град на Нефкаритис. Тя е заведена в Мемфис, където станала съпруга на фараона. Няма да споменавам, но може би наистина ще трябва да спомена и версията за куртизанката Родопа, която правила любов. И всеки, който идвал при нея да я люби и носил камък, и благодарение на натрупаните камъни, тя си построила своя пирамида. И с това ще ви запозная, да видите докъде може да стигне една данайска-гръцка фантазия, за да омаловажи нашата реална история. Благодаря ви за вниманието.